H&S Zero – системата за здраве и безопасност при работа, която свързва целия екип. Започваме с хората на терен. Всеки служител отваря профила си и вижда сертификатите, обученията и медицинските си прегледи на едно място. Преди смяна попълва контролен лист направо от телефона. Види ли опасност, подава сигнал за инцидент за секунди. Може и анонимно. Ръководителят следи работата на екипа си в реално време. Одобрява подадените проверки с едно докосване. Води нарядите структурирано. Чернова, одобрение, активен наряд, закриване и намира всеки инцидент по тип, тежест или статус. За експерта по здраве и безопасност всичко се случва от едно табло. Тук стоят показателите, които имат значение. Коефициентът за брой инциденти, потенциално опасните събития, съответствието по обучения и по лични предпазни средства. Графиката проследява инцидентите за последните 12 месеца. Планира обученията и инструктажите, провежда ги в системата и събира подписите дигитално. Протоколите остават съхранени и готови за всяка проверка. Следи личните предпазни средства поименно. Кое е издадено, кое е върнато, кое изтича скоро. Забравяте за таблиците в Excel. След инцидент, експертът стига до причината с метода 5 защо и проследява всяко коригиращо действие до края. Следи и външните изпълнители, одобрения, застраховки, документи. Справките и официалните PDF протоколи излизат с един клик. Ръководството вижда цялата организация от същото табло, ключовите показатели в реално време, без да чака отчети. От тук управлява хора, роли и нива на достъп, централизирано, проследимо и сигурно. С H&S Zero имате пълен контрол и видимост. Безопасността не е реакция, тя е предвидим процес. Запазете безплатна демонстрация.